София е пред пълно затваряне заради коронавируса. Болниците се задъхват. От спешна помощ призовават да ги търсят при наистина спешни случаи. Европейската комисия предлага вакцинационни паспорти за пътуване в рамките на Европейския съюз. Какво означава това? От кога ще се изискват? Ще бъдат ли въведени у нас? Република Северна Македония ще преразгледа участието си в Евровизия. Причината е общественото недоволство срещу представителя на страната в песенния конкурс Васил Гарванлиев, който заяви, че е българин. Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! София и областта са пред почти пълно затваряне заради коронавируса. Натискът върху лечебните заведения е сериозен. 7600 пациенти са в болниците в страната. Медиците от спешната помощ София изнемогват и призоваха хората да спазват мерките и да им звънят само при наистина спешни случаи. Над 4300 души са регистрираните заразени през последните 24 часа. 1226 от тях в столицата. Броят на хоспитализираните достигне рекордните 7600 души. Нуждаещите се от интензивна грижа са 612, значително повече от пика на тежко болните през есента. На този фон медиците от спешна помощ апелират хората за стриктно спазване на мерките, защото медиците изнемогват. Здравна система под натиск, лекари на предела, стотици повиквания към спешна помощ от пациенти. Доста пациенти се обаждат и по телефона, за да задават различни въпроси относно симптомите, относно лечението, относно тяхното състояние или пък тези, които са си поставили първа или втора доза на ваксина, имат някакви оплаквания, също се обаждат да задават въпроси. Ежедневно обажданията, свързани с COVID-инфекцията, са над 100. За да не се натоварва излишно системата, от спешна помощ съветват тези хора да търсят личните си лекари. Част от тях не са пациенти, просто са притеснени да търсят личните си лекари за консултация, а не нас, защото просто ни заливат. Не можем да се справим с такъв тежък наплив. Моля ви, спазвайте мерките, пренаредете някакви приоритети за това, кое ви е съществено и кое ви е важно за известно време. В денят започва директорът на столичната РЗИ и заяви, че сме изправени отново пред ситуацията от края на миналата година. Този път обаче темпът на развитие е по-бърз. Затова от събота се очаква и почти пълно затваряне на столицата. Сред ограничителните мерки са затваряне на училища, детски градини, ясли, молове, фитнеси. На територията на София, след промяната, която ще бъде направена и днес и утре, общия брой легла ще бъде 4057, от които 344 ще бъдат за интензивно лечение. Според Пенчев, за момента налагане на вечерен час в столицата не е необходимо. Зелените коридори за възрастни хора остават. Търси се начин за разпределяне на натовареността в хранителните вериги, тъй като след работно време има струпване на много хора. За изминалото денонощие от спешна помощ в област Пловдив са отговорили на 233 повиквания, 50 от тях са за COVID-19, съобщават от областния кризисен щаб. Хоспитализирани са 6 души в областта и 19 в Пловдив. На домашно лечение са оставени 25 пациенти. Много пациенти обаче избират да не чакат линейки, а да търсят медицинска помощ директно в спешните отделения. Аз следа непрекъснато информацията. Екипите, които са тук, имаме 3 линейки спешна помощ, транспортират по 2 до 4 пациенти на 24 часа. Това, което те са транспортирали до тук, е нищожно в сравнение с това, което хората търсят като помощ директно в спешното отделение. В болницата в Асеновград към момента има свободни легла, има и капацитет за разкриване на допълнителни бройки. Решение за затягане на мерките в София все още няма. Столичният щаб се събира да обсъди идеите за затваряне на ресторанти и молове, кина, театри, училища, детски градини. В София към момента под карантина са над 7000 ученици и деца, а 3 детски ясли и градини са затворени. Ще бъде ли затворена столицата? Очаква се да стане ясно утре. Първокласникът Теди от вчера присъства виртуално в реалната класна стая. Както образованието е важно, за мен здравето е много по-важно. Както здравето на самите деца, така и здравето на преподавателите.
Четвъртокласничката Екатерина обаче предпочита присъственото обучение, защото може да репетира спокойно в часовете по танци и да се подготви по-добре за националното външно оценяване. Когато учим онлайн, понякога ни прекъсва връзката, не можем да разберем хубаво уроците и не можем да се видим и с приятели. Майката на Екатерина също смята, че децата трябва да останат в реалните класни стаи. Имам по-голяма дъщеря, която е 8-ми клас и почти от началото на годината седи в къщи. Мисля, че това много лошо се отразява на децата. Гергана работи дистанционно и може да гледа дъщеря си. Майката на Теди обаче трябвало да спре работа, за да гледа него и по-малкото си дете, което от вчера не ходи на ясла. Вариантите за справяне в такава ситуация са два. Или да се уговори допълнителен платен годишен отпуск, или човекът работещият да излезне в дистанционна форма. В училището на Екатерина и Теди няма карантинирани паралелки. Учителите са готови да превключат на онлайн обучение. Нещата стават много бързо и буквално от единия за следващия ден, защото и междучасията са съобразени в присъствена среда, колко трябва да бъдат, съответно колко трябва да бъдат в електронна среда. По-трудно беше преди една година. Те имат натрупан опит, но по отношение на ефективност сме категорични, че то никога не може да бъде добро и никога не може да бъдат сравнявани двете различни обучения за малките ученици. В столичните детски градини се забелязва ръст на служителите, заразени с коронавирус. Затворени са 3 забавачки и 1 ясла. Поради невъзможност на директорите да осигурят нормален режим за работа на детските градини, постъпват предложения за затваряне и на други детски градини. COVID-отделението на специализираната детска болница в София са настанени 5 деца на възраст под 6 години. Разкрити са 25 легла. Ние не можем да ги запълним, пък това ограничава приема на други деца, защото в нашата болница лечат деца с хронични заболявания. Фактически персонала, който обслужва останалите деца, обслужва и тези деца, като се вземат всички противоепидемични мерки. При малките деца COVID протича леко, показва опитът на лекарите. Да видим сега каква е ситуацията и в други държави. Полша обяви национална карантина от 20 март заради третата вълна на епидемията. Затварят се хотели, спортни и културни обекти. Работата на търговските центрове ще бъде ограничена. Връща се и дистанционното обучение. Гърция продължава вакцинацията с AstraZeneca. Заседание на националния щаб там е планирано за петък. Гръцките власти очакват решението на епидемиолозите за овладяване на ситуацията и в същото време отчитат, че хората са уморени от 5-месечни строги мерки. Възможно е да има облекчаване на мерките, като по-къс вечерен час през уикендите и той да започва от 21 вместо от 19 часа. Атина планира да започне туристическия сезон през май. Планът е да позволим на вакцинираните и невакцинираните хора с негативен тест да могат да пътуват до Гърция. Всички ще подлежат на произволно тестване при пристигането. За спокойствието на всички, хората, работещи в сферата на туризма, ще бъдат вакцинирани. Очаква се 300 000 служители да бъдат имунизирани. Почти 800 000 души са с поставени 2 дози в Сърбия. Страната продължава да е първа в Европа по брой на реимунизирани на 1 милион души. Използваните ваксини са Спутник, Синофарм, Pfizer, BioNTech и AstraZeneca. От днес до понеделник ще работят само хранителните магазини, аптеките и бензиностанциите. 33 000 румънци са се отказали да се вакцинират с AstraZeneca само за един ден от страх от агресивни странични ефекти. В понеделник Букурещ реши да продължи имунизацията с оксфордския препарат, след като 3 дни по-рано реши да я спре. Днес Европейската комисия официално предложи нещо, за което отдавна се говореше, именно създаването на цифрово зелено удостоверение за пътуване в рамките на Съюза. В документа ще пише дали лицето е вакцинирано, има отрицателен резултат от тест или е преболедувало COVID-19. Какво означава това? От кога ще се изисква? Вижте. Целта на това удостоверение е да улесни, а не да бъде предпоставка за пътуване през лятото. Затова в него ще се съдържа и повече информация от само това дали лицето е било вакцинирано и не, а именно дали има скорошен тест, PCR тест или пък наличие на антитела. Тези, които нямат такъв документ, отново ще могат да пътуват, но ще трябва да спазват изискванията на държавите, както е и в момента. Такива удостоверения ще се издават за всички ваксини, които
се поставят в държавите членки, но държавите ще бъдат задължени да приемат само удостоверенията, които всъщност показват, че хората са вакцинирани с ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Ако в Унгария бъде издадено удостоверение за вакцинация с руската ваксина Спутник, например, която все още не е официално одобрена от Европейската агенция по лекарствата, България, например, ще може сама да решава дали да приема това удостоверение или дали да допуска на своята територия хората с такова удостоверение. Как ще функционира този сертификат? Първо той ще показва или удостоверява, че лицето е било вакцинирано, или има актуален негативен тест, или се възстановява от COVID и притежава антитела. Второ, сертификатът ще гарантира, че резултатите или минималното количество данни, които съдържа, се признават взаимно във всички държави членки. И трето, целта на този сертификат е да възстановим свободата на движение по сигурен, отговорен и надежден начин. Тези сертификати ще могат да се издават във всяка една държава членка, като в България, например, те ще бъдат на български и на английски и ще бъдат безплатни за тези, които искат да ги получат. Да, много въпроси възникват около тези сертификати. Предстои дискусия в Европарламента преди тази мярка да бъде приета. У нас почина още един вакциниран, 48-годишен мъж от Благоевград. Преди 6 дни му е поставена ваксина от партидата на AstraZeneca, която на следващия ден беше забранена. И така отново стигаме до въпроса, има ли връзка. Йорданка Бакалска следи случая. Лелята на починалия мъж разказа, че късно с нощи той се обадил на майка си и обяснил, че не се чувства добре. Нещо ме стяга около сърцето. Просто ме стяга. Влушава му се положението и си почива на место. И го намира тук другата ми сестра, която е тука. Идва и го намира паднал просто на пода. Това е. Близки на починалия твърдят, че той бил в добро здравословно състояние и не имал съпътстващи заболявания. Преди да се вакцинира, не имал и симптоми за COVID. От регионалната здравна инспекция обясниха, че мъжът е имунизиран с ваксина AstraZeneca от партидата, която е спряна още на следващия ден. Заповедта излезе на 12 до 11 нямахме такива разпореждания, се правеше свободно на всички записани по информационната електронната система и свободно желаещи. Те първо ще предстоят изследване, анализи и така нататък. Назначена е проверка, която да изясни дали има връзка между поставянето на ваксината и смъртта на мъжа. Лекуващият лекар на починалия отказа да коментира случая, докато не излязат резултатите от аутопсията. От света. Премиерът на Нидерландия Марк Рюте е на път да спечели четвърти мандат. Сочат прогнозни резултати за тридневните парламентарни избори, които завършиха днес в страната. А в Париж започна нов процес срещу Никола Саркози. Бившият френски президент, който днес не се яви в съда, ще отговаря за незаконно финансиране на предизборната си кампания през 2012 година. Според обвинението, за нея са били изхарчени близо два пъти повече от разрешените по закон средства. Това е прикрито с помощта на PR агенцията Бигмальон, чието име даде названието на аферата. Не е доказано, че Саркози е организирал схемата, но прокурорите твърдят, че се облагодетелствал и е знаел за нея. Нещо, което бившият президент отрича. Сред още 13 обвиняеми е заместник-директорът на кампанията, който признава участието си в схемата. Съдът отложи делото за 20 май, тъй като негов адвокат е болен. На 1 март Саркози беше осъден по друго дело по обвинение за корупция и злоупотреба с служебно положение. Отново у нас прокуратурата разследва боя между ученички и последвалата стрелба в двора на училището в Дупнишкото село Яхиново. Вчера бяха разпространени видеокадри от случая. Боят е бил предварително оговорен в социалните мрежи. В понеделник малко след 20 часа в двора на училището в село Яхиново две момичета си оговарят среща, за да се бият. Други 15 души ги наблюдават и снимат с телефони. Вероятната причина за сбиването са спор за момче и разменени обиди във Фейсбук. Двете момичета не живеят в село Яхиново и не учат в местното училище. По наша информация, те са на 16 и 17 години от Дупница и от Червен бряг. Това във Фейсбука децата са го планирали, бой на неутрално място. Момичета, момчета, всички участващи в това нещо не са от Яхиново. Съвсем други места. Дупница, София дори. В качените в социалните мрежи клипове се вижда и мъж с пистолет, който вероятно е произвел изстрелите, които са се чули. Имаше такива бели перлички от пистолет.
Според хората от Яхиново, мъжът от клиповете е полицай, но до момента нито от МВР, нито от прокуратурата разкриват подробности за инцидента заради образуваното досъдебно производство. А днес в Яхиново всички с недоумение коментират случая. Това е потресаващо. Седат и ги гледат всички с телефони и ги снимат. Не знам какво време вече живееме. Полицията е установила двете момичета, които са участвали в сбиването. Те са разпитани в детска педагогическа стая. Обществени възпитатели от Дупница също ще работят с тях и родителите им. Консултации, обучение и програми за преодоляване на отклоненията, поведението, което ще бъде взето по отношение на децата, работа с психолог, работа с педагог. Полицията изяснява подробностите около инцидента. Все още не е ясно защо момичетата са решили да се бият точно в двора на училището в село Яхиново. И защо въобще са решили да се бият? 3 от 30-те нови тролейбуса тръгнаха по линия 1 в столицата. Утре се очаква още 3. А до лятото в София ще пристигнат и останалите. Стойността на цялата поръчка е малко над 37 милиона и с нея завършва програмата за подновяване на тролейбусния транспорт. Предстои тази година да се подпише и договор за подновяването на 25 трамвая. Тролейбусите, които днес тръгват по линия 1, са оборудвани с пътническа информационна система. Чрез SOS-бутон пътниците ще могат да сигнализират на водача за възникнал проблем. Призивам и към пътниците, които ще ползват новите превозни средства, които тръгват от днес по линия 1, 6, 7 и 9 всъщност, е наистина да не злоупотребяват с тези бутони, защото те са направени да спасат човешки живот. Те не са играчка. Предимство на новите тролейбуси е, че могат да се движат до 5 км без да са включени в контактната мрежа. Тази година се очаква и доставка на 30 нови електробуса. Работи се и по проект за бус-лента на булевард Климент Охридски. Обсъжда се и разширяването на бус-лентата на булевард Евлоги Георгиев. Това са системни мерки, които е необходимо, за да можем градския транспорт да бъде по-бърз, по-надежден и съответно предпочитан от гражданите. Ако сте забелязали, градският транспорт се движи на пълен капацитет, за да осигурим максимално отстояние на пътниците, въпреки че реално имаме 30 до 40% затоварване. И това е политика на Столична община, за да можем да осигурим достатъчно въздух на хората. А до края на седмицата се очаква да бъде пусната спряната отсечка по метролиния 3 и влаковете отново да пътуват между станциите Театрална и Хаджи Димитър. Продължилият близо 2 месеца ремонт се наложи заради пропадане на трасето вследствие на непредвиден воден натиск. Силно бургаско присъствие в Холивуд. Още двама българи стигнаха до червения килим. Освен актрисата Мария Бакалова, семейство от Морския град е в екипа на номиниран за Оскар за късометражен филм. С доктор Илиян Иванов ни среща сега Давид Сукнаров. Доктор Илиян Иванов, който отскоро е професор по психиатрия, и неговата съпруга Дамна Проданова са копродуценти на късометражният филм Дълбоко усещане. 18-минутната лента ще се бори за Оскар в тази категория с още 4 филма. Знаехме от преди 2 месеца, че има вероятност филма да бъде номиниран, и през февруари той мина през така наречения шортлист, беше между последните 10. Ние още тогава бяхме много щастливи. Да, то е трудно да се опише. Човек се надява, но нали, ние не сме се надявали, че... Не сме си мислили, че това действително може да стане. Филмът разказва за среднощна среща на бездомен тинейджър с възрастен незрящ глух мъж. Интересното в лентата е, че наетият актьор в действителност има тези проблеми. Сюжетът е провокиран от ситуации, с които доктор Илиян Иванов се е сблъсквал по време на работата си като психиатър. Най-важното послание е, не може да се предвиди кога ще възникнат тези моменти, когато ни трябва да отвърнем на друг човек, даже непознат човек. И малката помощ, която може да покажем, може да има много голямо възвръщане. В нашия случай е точно така. Ние помогнахме малко за създаването на този филм. И това, което се връща в момента, е много повече, от което сме очаквали. Доктор Илиян Иванов от 25 години живее в САЩ. Освен с медицина, усилено се занимава и с изкуство. Има реализирани няколко изложби. Казва, че виновникът за тази страст към изкуството е Бургас. Силно бургаско присъствие на червения килим тази година. Той е исторически момент в историята на Бургас. В смисъл, че никога преди това не се е случвало. Ние стискахме палци на Мария за златните глобуси. Определено талантлива актриса и само желаем успех. Късометражният филм Дълбоко усещане вече има 15 награди по различни фестивали в България и чужбина. Скоро Оскарът може да бъде 16-та. Република Северна Македония ще преразгледа участието си в международния конкурс Евровизия. Причината е общественото недоволство срещу представителя на страната в песенния конкурс Васил Гарванлиев и
петиция за отстраняването му. В изявление на Македонското радио и телевизия се съобщава, че вътрешна комисия разглежда участието в Ротердам, като се взимат предвид обществените нагласи. Вълната на недоволство се появи, след като в мрежата се завъртя интервю с Гарванлиев, в което той заявява, че се чувства и българин, а в клипа за Евровизия се вижда българският триколор. В понеделник специално изявление във Фейсбук певецът обясни, че има български паспорт от 20 години, а въпросното интервю е записано преди повече от година. И още. В музика нема политика, нема раса, нема боя. Има любов. Има човешко, има енергия. Ако некој е повреден од тоа што јас го направив, не намерно, многу случајно, јас се извинувам од се срце. Не се извинувам за тоа што сум јас. Така се разделяме. Останете пред екраните обаче, за да видите най-откровеното интервю, което първият демократично избран президент на България, доктор Желю Желев и неговата съпруга са давали. Филмът е на Мира Добрева и Жоро Торнев, първите Желю и Мария Желеви. И ще ви припомни как започна българската демокрация. Спокойна вечер!